Здравейте! Едно включване. Зимно изкачване на връх Дупевица, Люлин планина, най-високият връх в Люлин планина. Отправна точка Горна баня. Газиме. Красота. Зимна приказка, тишина и спокойствие. Сравнително лек маршрут, пътя асфалтов, отъпкан, даже има и коловози. Съвсем обичаен маршрут, много голяма красота. Времето за днешния преход е повече прекрасно. Времето е с нас. Слънцето напича. Няма вятър. Не е студено, топличко, нормално. Прекрасно време, свежо. Просто един прекрасен ден в планината. Сравнително спокойно, няма много хора. Пътеката е маркирана добре. Така че и е доста близко до София. Прекрасен маршрут да избягаш малко от натоварното ежедневие на града. Достигнахме до някаква военна база, някакви антени. Предполагам, че върхът не е далеч. Всеки момент ще разберем, предполагам. Някакви следи от диво животно. Не мога да преценя дали е заек или лисица, но е минало сравнително скоро, може би сутринта. А ето и откъде идват следите. В момента газа към Добринова скала. Пътеката е напълно неотъпкана. Аз съм първият, който минава от тук от вчера до днес. Никой не се е качил, за разлика от пътеката, която води до самия връх. Ето можете да видите.
Даже стигнахме и до старото поделение, което е на върха. И точно пред мен се открива един стар изоставен бункер, военен. Ето така изглежда. Бетонно здание, могила, може би бомбоукритие. Ето го. Някога бил функционален бункер. Ето какво остана от него, много бетонна арматура и една могила. Ето това е бункера. Стигнахме и до върха. Доста голям, продължава и насам. Предполагам, че е свързани с тези тук здания. Каквото и да е, гаражи, може би сигурно някакви. Да, може би някакви гаражи за военна техника. И така, било си сериозно поделение, вече всичко е изоставено изцяло на произвола на съдбата. Да ви покажа тази величествена клетка, която ми се открива при мен. Стигнах до билото на Люлин планина, откъдето има прекрасен простор. Един невероятен простор. Ето. В далечината виждаме дори Рила планина, части от Пирин, Витоша, разбира се. А пък самите ние сме на Люлин планина. Много красиво място, много съм доволен.